Здравей, българино, пред теб стои хан Омуртаг. За теб най-вероятно съм известен със строителството си и превръщането на Плиска в истинска средновековна столица с дворци и величествени сгради, но това далеч не е единственото, с което съм допринесъл за подема на първата българска държава. По време на моето управление издигнах международния авторитет на България до нови висоти и запазих българските територии чрез добрите отношения с Византия, Франкската империя и Хазарския хаганат. Аз поех командването на българските войски в източна Тракия, струпани от моя баща, хан Крум, приживе там за превземането на Константинопол. Върху държавата все още личаха тежките последици от войната с Византия, а Плиска тънеше в развалини. България се нуждаеше от мирна и съзидателна политика, която да довърши започнатото от моя баща. През